има много голям проблем последните 2 години в темата с данък върху дохода от рента. По закона за данъците върху доходите на физическите лица, рентата е необлагаем приход. И това е ясно и категорично записано в закона. Въпросът е, че Национална агенция по приходите третира земеделските производители и не само хора, които купуват земя и материали в полза на стопаните, защото за стопанска дейност, от кой нормативен акт произлиза, точно как го тълкуват, за да знаем ние като земеделски производители, защото никой земеделски производител, ние сме едни от най-големите данъкоплатци в тази държава, никой не иска да бъде третиран като престъпник. В момента това се случва, те третират като престъпници, защото буквално идват и почват да карат дай парите.